Искам да покажа барабана на Evanix Hunting Master K550, 6 заряден, подобен на барабана на другата корейска пушка Sumatra. Малко по-дълъг е от него, с 2 мм. Зарежда се по същия начин отпред, събира много дълги тежки проектили. В принцип пушката е предназначена да стреля с съчмите на Evanix, които са 1,8 грама и 2,1 грама в калибър 5,5, което е много тежка съчма. Барабана се слага без да е необходимо да се свежда ударника или чукчето в случая. Слагаме го и веднага започваме стрелба с него. Не е необходимо да карваме съчма. Може да правим прицелна стрелба доста бързо. Съответно и доста ефектно и в определени ситуации много ефикасно. Това беше. Благодаря.